С спинална упойка ще ми бъде вкарана инфекция в мозъка. Да, това е напълно реална опасност. Състоянието се нарича менингит и се дължи на инфектиране на цереброспиналната течност с бактерии, въведени по време на обождането. Именно поради тази причина, при извършването на спинална анестезия се спазва стриктни правила за стерилност. Лекарят измива ръцете си щателно, както хирургите измиват своите ръце за операция. Използват се напълно стерилни игли, магли и локални анестетици. Пункционното място се почиства на широко поле няколко пъти с йодасепт или броунол. Това са разтвори за дезинфекция, които убиват всички бактериални вируси и микроорганизми. Ако стриктно се спазват тези правила за асептика, този вид усложнения са сведени до под 0,5%. Друг фактор, който спомага предотвратяване появата на менингит, това е и правилото, което спазваме. Ако в близост до пункционното място имаме наличие на активна инфекция, това е абсолютна контраиндикация за спинална анестезия и тя не се осъществява.